Детски романи от поредицата Кало Змея от Милен Халев включва две книжки. Запознайте се с Кало. Той е едно момче, като много други, защото обича да играе и да рита топка. На игрището времето минава неосетно и там е мястото, на което Кало показва какъв е. Той е син на змей и притежава неземни сили, благодарения на които нощем лети над покривите, а в мигове на опасност умее дори да призове бурята на своя страна. Но никой не знае за неговите суперсили. Скоро всичко това ще се промени с появата на коварен враг, който притежава способността да се противопостави на уменията му. Кало стига чак до долната земя, там където живее народът на златните ябълки, където се намира космическото дърво и където в адските надра се крият вечните. Откъде произлиза Кало, кои са родителите му, откъде притежава тази свръхсила? Кало Змея е много искрена история за едно момче, което е пълно с енергия и пред него се изправят безброй предизвикателства.